Здравейте! Понеже вече е краят на ноември месец, реших да заснема празни опаковки. Имам доста малко неща, но реших да ги снимам, за да мога да ги изхвърля. Не обичам да трупам разни боклуци, затова видеото няма да бъде много дълго, но пък се надявам да ви е интересно. И да започваме. Имам 3 продукта за коса, като те са шампуани. Първият шампуан, мисля, че вече съм ви го показвала. Това е този на Шварцкопф Шаума, който е за тънка или слаба коса. Много съм доволна от този шампуан, защото много добре действа на косата ми. Добре я измива, мирише приятно и не е толкова скъп. Всъщност това е малката опаковка. Много ми харесва. Имам такава в банята в момента, само че в голям размер. Доволна съм от този шампуан и ще продължавам да си го купувам. Продължавам с един. Искам да пренебрегнете неговата опаковка. Това е шампуан Селсум, синият, и те са два вида, има и зелен и син. Този е за, понеже имах проблем с кожата на главата, много почна да ми се люпи, скалпа, започнаха едни бели такива като пърхот и фризьорката ми го препоръча. Реших да си го взема, цената му беше около 11-12 лева някъде. Вътре има още в самото шишенце. Изхъбила съм горе-долу половината, но вече стои 2-3 месеца някъде в банята, ако не и повече, но няма да го използвам, защото някак си не ми помогна. След като спря да го използвам за известно време, отново започнаха едни люспи, едни такива, по-точно това е за себореята. Предполагам сте чували. И той стоеше много време в банята, така и не се използваше и вече реших да го изхвърля, защото и да стои, и да не стои няма смисъл, няма да го използвам. Честно казано, не ми хареса особено. Абсолютно нищо не правеше за тези пари. И затова не бих си го взела отново. Този не помня за каква коса беше. За нормална коса. Като цяло не ми хареса и не бих си го взела отново. Продължавам с един шампуан, който отново използвах за тази цел. Това е шампуанът на Себорал, който всъщност беше на доста по-ниска цена. Мисля, че около 2-3 лева. Си го взех, защото го видях в YouTube. Една влогърка говореше за него. Реших да го пробвам. Все пак за 2-3 лева. Не мисля, че ще изгубя много. Този шампуан наистина ми помогна. Възстанови косата ми, възстанови скалпа на главата ми, така да го кажа. Справи се много добре. Използвах го няколко пъти. Пърхотата изчезна наистина. След това започна да използвам нормални шампуани. И в момента не се е появил, дано да не се появи. Със сигурност ще си взема друга такава опаковка, защото ми хареса. Този беше за всеки тип коса, подхранва косъма, стимулира растежа. Подходящ за всеки дневна употреба. Наистина много ми хареса. Много съм доволна от него. Не очаквах просто един толкова евтин шампуан да направи чудеса. Но ето, че не винаги евтините продукти са некачествени. Така че ако имате такъв проблем с
с скалпа на главата. Силно ви го препоръчвам. Все пак, дори да не ви подейства, не мисля, че ще загубите много. За 2-3 лева мисля, че е на много достъпна цена. Продава се в всяка аптека. И тук имам няколко неща, които... Това е един коректор на Essence, който изглежда ето така, с писеце. Този е в номер 01. В момента не може да фокусира. Вършеше работа, не беше кой знае колко покривен, но мисля, че доста бързо свърши. Аз дори не разбрах кога, все пак очаквах да има повече продукт вътре, но реших да го пробвам. Честно казано, скоро не бих си го взела същия. Може би по-нататък бих си помислила, но ще видим. Продължавам с една очна линия отново на Essence, която е отново с такъв писец. Честно да ви кажа, тази очна линия, това е втората ми опаковка, която купувам от нея. От първата бях много доволна и реших да си взема втора. Взех си тази. Първия път, когато я нанесох, изглеждаше много добре на очите, но вече след втория, третия път и нататък да не говоря, абсолютно никакъв цвят нямаше, изобщо никаква наситеност, някак си размазваше се, не издържаше изобщо и просто тотално се разочаровах от тази очна линия и със сигурност не бих си я взела отново, защото не виждам никакъв смисъл в нея. Нищо не правеше, супер бързо и мина някакси ефект, така да го кажа. Наистина пълен боклук е точно тази. Продължавам с една паста на Хималая, която е в Travel Size размер. Тази паста беше намалена в Лили на около 80 стотинки, мисля, че. И затова реших да взема, за да я пробвам. Тази паста наистина много ми хареса. Някак си чувствах супер свежест в устата. Има така леко пърлив вкус, как да го нарека. Наистина е страхотна и със сигурност ще си взема в голям размер. Много ми хареса. Така че препоръчвам вие да я пробвате. И две неща. Тук са две четки, които всъщност няма да използвам. Има вече две ето такива за вежди. Понеже толкова много няма какво да ги правя и изхвърлям. А и тази е нещо много паянтава. А тази е с много твърди косми и просто няма да ми върши никаква работа. Така че спокойно бих се разделила с нея. Те са на марката Чукай, не знам как се чете, Beauty. Нищо не мога да кажа за тях. Дори не съм ги тествала, защото просто като видях за какво става въпрос, не ми харесаха и не мисля, че ще ми вършат някаква работа. Аз такива четки предимно не използвам. Иначе са мънички и са удобни за пътуване, но няма за какво да ги използвам, така че се разделям с тях. Това бяха моите изхабени продукти. Да, бяха твърде малко, за да заснема видео, но мисля, че съм ви казала някои полезни неща, лично за тези два шампуана. Така че това е. Съвсем скоро ще кача ново видео и до скоро!